С решение на Министерски съвет от преди 8 години спортното съоръжение е предоставено на община Пловдив. От тогава обаче управата не може да влезе във владение заради поделение 18090 на Военното министерство. Настоящият министър на войната Николай Цонев пък не иска да предоставя стадиона на общината, тъй като иска обезщетение за него. Цонев иска да търгува. Днес с писмо до премиера Станишев кметът Славчо Атанасов го призовава за бърза и адекватна намеса по проблема. Градоначалникът призна, че ако цивилизованият подход между институциите не заработи, е готов да призове феновете на Ботев на протест под прозорците на Станишев. Ето сега пращам и това писмо до Станишев. Ще чакам определен срок да получа отговор на писмото. И какво излиза? Че в един момент, за да постигнеш нещо, което е твое, и за да защитиш интереса на общината си, трябва да подхождаш към уличен натиск. Така ли излиза на практика? Ще предайте на кмета на град Пловдив, че не препоръчвам нито на него, нито на който и да било да ми отправи ултиматуми. Защото правителството винаги е търсило начин да решава реално възникващи проблеми. Това число е на Пловдивска община. Не може да се оплаче кмета. Мога да призова кмета да седне да се види с министъра на отбраната, да обсъдят нещата, но не да ми поставя ултиматум. Аз не съм от плашливите.